Театр Вілякула представя. Не йде в стара планина, има къщичка една, в нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, аха, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти, приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скът с помидрен дрънсате, малки смешни духове. С тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб деца, майстор най-добър в света. Той умее куп неща. Парам-парам, парам-парам. Благуните. Среднощна буря. Трета част. При срещата ни с благуните миналия път видяхме как Елша, Карбър и духчетата опитаха да подадат една каменна плоча на Чичо Боб, за да поправи покрива. Но не успяха. Изложихме се. Хай добре! Няма да можете да се справите сами. Няма да можете. Та вие сте още малки. Когато пораснете, сами ще си поправяте покрива. А сега... Да... Има много счупени плочи. По-добре е да отида до моя приятел Кърта и да взема нови. Да. Чичо Боб? Ние кога ще пораснем? Да, Чичо Боб, ние кога ще пораснем? Че да можем сами да поправяме покрива. Не бързайте, милички. И това ще стане, но трябва много да ядете и ще пораснете. Да. Е, хайде. После, благуните и духчетата поискаха да пораснат бързо, за да могат да помогнат на Чичо Боб. Но не знаеха как. Бум, имаше план. Да влезем вътре и да изядем всичко, което открием. Да, така ще пораснем бързо, ще се здобием с сили и сами ще поправим покрива на верандата. Да, е, правилно. Чудесна идея. Хайде да ядем. Хайде. А щом влязоха вътре, Дрън-дрън предложи. Сетих се. Добре. Точно така. Сега пък какво ти хрумна? Да. Предлагам ви да изядем всичкото сладко, което намерим в къщата. Така хем ще пораснем, хем ще ни бъде вкусно. Да. Това е чудесна идея. Нали? Да. Ще изям два шоколада, а може би три. Хайде да извадим всички сладки неща на масата. Хайде. На момент, така сега. Аз ще извадя шоколадовите бомбони. Добре. Да. Оп. Хайде, Гарбър. Ето. Да, бомбони. А пък аз ще проверя какво има в печката. Да. Ето. Оп. Чичо Боб снощи е направил кекс. Ето, кекс. Това е десерт от вчера. Ама, как така? Нали беше свършил? Както виждаш, не е свършил. Значи така.
Ти си го скрил, за да си го едеш сам. Да. Бум! Разбра ли сега къде е изчезнал десерта от вчера? Да. Ама, чакайте сега. Аз не разбирам какво толкова е станало. Все пак... Добре. Сбърках. Осъзнах си грешката. Както виждате, не съм го изял. Ето го десерта. Ще го изядем. Заедно. Добре, хайде да ядем. Ох. Чакайте малко. Ами нали преди да започнем да ядем, за да растем, трябва да се измерим. Ами да. Хайде. Да. Хайде. Трябва да се измерим. Хайде. Да. Игри да играем от сутрин до мрак. Това ни го можем и знаеме как. Но днес сме решили за кратко така. Да станем големи почти на мига. На масата струпахме доста храна. Сега ще ядем и аха. За час ще пораснем цял метър от почти. Не вярваш ли? Гледай и се увери. Поправим сами без проблеми. Верандата, покрива, къщата, да. Това ще е лесно кът детска игра. Готово, да, така. Да, Гърбър, точно сега. Оха, да, хайде. Хайде. Така. Момчета, готови ли сте да пристъпим към юнашкото яда? Да, готови, готови. Добре, готови. Готови. Но аз нямам нужда от почивка. Яс, чакайте. Нека да спрем. Искам да се измеря, за да видя колко съм пораснал. Добре. Хоп. Странно. Не съм пораснал. Може би е още рано. А през цялото време усещах как ръста. Хайде. Да не губим време. Хайде да ядем. Но коремът ми е много пълен. Чакайте. Не бива да се отказваме точно сега. Да. Какво? Да продължаваме? Естествено. Да. Хайде. Добре. Хайде. Стоп! Край на яденето! Ох! Странно! Бях сигурен, че порясналите същества виждат света по... различен начин. Какво искаш да кажеш? Еми, всичко изглежда като преди, както преди да пораснем. Ама, ти не си пораснал. Да, бе, глупости говориш! Струва ти се, че не съм пораснал, защото всички сме пораснали еднакво. А дали са пораснали, ще разберем при следващата ни среща. Пара-парам.